Направих това преди малко и не ви хареса. И сега ще го направя отново. Ето го първото човече, което ще покажа. Затворника. Не е малко му изкривена главата, нищо и шапката. Видяхте ли го много добре, добре. И сега време за полицая. Ето го. Това е шефа на полицаите. Забравих да ви кажа, че това е шефа на затворниците. Видяхте го много добре. Да, добре. И това беше всичко от мен. Чао! Дано на ви е харесал. Ако ви е харесал, пишете в коментарите за мен. Чао!